Добре, ти спомена за няколко AI търсачки, Да. обаче хората най-често го свързват AI с ChatGPT, че това се използва най-много. Да. Какви други има, освен вече? Много. Не са много. Много са до някаква степен. Тези, които споменах, Gemini е на Google, gemini.google.com, влизаш, пробваш и така нататък. На Anthropic, фирмата се казва Anthropic, иначе Claude е семейството от модели. Това го споменах и има много, тъй като това са AI модели с затворен код, писани от някой и просто те ти продават, нали, subscription, да си купуваш токени и така нататък, но има и много модели с отворен код. Смисъл, включително и европейски, не са само китайски. Да, които, примерно, DeepSeek, R1, които си имат на техния си сайт, пак чат, който може да си ползваш там и да си плащаш така нататък. И цените са действително много по-малко, отколкото на ChatGPT и на Gemini. Но Qwen с QWN, това е на Alibaba, тези, които всъщност са направили Alibaba и AliExpress. Те са също доста голям софтуерен гигант в Китай и те имат добри модели. Друго, има едно Moonshot AI, примерно казва се Kimi, съответния модел, който за модел с отворен код всъщност отново е доста добър. Точно това е якото последните 2 години, че страшно много такива модели с отворен код се навъдили, които действително не са, може би, на 100% от нивото на най-добрите, да речем. В момента OpenAI и ChatGPT не са най-добрите. Най-добрите в момента са Google с Gemini. Нали, примерно, говорим в момента 27 януари, след една седмица може да е някой друг. Да. Но иначе, нали, примерно тези с отворения код, примерно да речем да са на 90 или 95%, което в днешно време пак е страшно добре предвид къде бяхме преди 3-4 години. Нали. Как изкуственият интелект може да чете текст или да разпознава изображение? Да. Не, значи първо има различни видове модели. Примерно имат само модели, които работят само с текст. И, нали, те са тези, които могат да разпознават текст, нали, въпросното, което е като те всъщност анализират отново пак тук в момента с машин лърнинга, нали, един от неговите едно от уменията, нали, които имат AI е да разпознават, всъщност да успеят да анализират въпроса, който е. Прочитайки го, просто прямо както има такива какво беше на телефоните са text-to-speech, примерно, или speech-to-text, някакъв такъв тип софтуери. На такъв принцип, примерно, прочита текста, анализира го спрямо данните, които имат, намира кои данни от, тъй като, примерно, моделите имат страшно много милиарди параметри или токени. И за токени мога да си говорим какво представя и така нататък. Да, и всъщност се опитва да налучка най-правилната комбинация от думи, която да ти отговори. Всъщност, нали. Просто, това е едното. Иначе но тъй като има различни модели, които обясних, има и такива, които са само за визуални, за разпознаване на снимки. Да. И реално те отново, използвайки някакви алгоритми за четене на файлове и, нали, разпознаване, че това е файл, в който има някакви геометрични форми и така нататък, свежда всъщност формите до някаква пак текст или информация и оттам нататък се опитва отново по същия начин да анализира какво има на съответната картинка. Добре, след целият този труден процес, накрая въпросът е какви ресурси изхабяват? Колко ток, колко вода изхабяват? В момента доста за ние, докато го ползваме и доста докато се обучава. Примера, който гледах е примерно, значи също така, защото всички говорят, ама то ползва много ток, не е само много ток, ми е и доста вода, защото охлаждането на тези така наречени, нали,
дейта центрове, където се намира. Да, между другото, важно уточнение, защото сигурно много хора сега са почнали последните една година да чуват много за трябва да построим нов дейта център там някъде и еди къде си. Всъщност те ги има отпреди това. Дейта центрове са места, където стоят много компютри, свързани към мрежата. И на тия компютри може да се стои примерно в някакъв вебсайт или примерно сървърите на Fortnite стоят някъде нали, в такива дейта центрове. И сега, освен всичкия интернет, сега почва да стоят и AI моделите в такъв тип дейта центрове. Нали, освен ток, те харчат вода, защото все пак това са, както компютъра вкъщи се загрява, нали, съответно машините в тия дейта центрове още повече в много по-големи количества. Да. По темата с ресурсите, прогнозата за тази година 2026 е, че всичките AI модели и всичкото ползване на AI за годината ще изхъби около 1000 теравата, което е годишното потребление на Япония. На Япония, която е четвъртата, петата, шестата икономика в света. Нали? Не е малка държава, нали? И сигурно харчат някакви неща като това. А иначе за водата даже имаше доста, ама там в галони, защото в галони последно четох, така че ще излъжа, но отново, в смисъл не е особено ефективно това нещо, нали, в момента. Но хубавото е, сега разглеждах, че тъй като януари месец има една той е като симпозиум, експо в Лас Вегас, където всички си представят новите технологии за годината, нали, какво ще произвеждат. Да, CES, Consumer Electronic Shows. И там в общи ни виждаш всичките трендове на джаджите за годината, така да се каже, но там и такива сървъри, които са в дейта центъра, показваха. И всъщност хората много повече почват да развиват и това и охлаждането. И примерно даваха пример, нали, едни от големите производители, че почват както гейминг машините всъщност да ползват охлаждане като всъщност по-течност на това, като на климатиците, примерно. Защото е най-ефективно. Така че не е само вода да ползваме. Това ще го оптимизират. Това е идеята. Гледах заглавие AI ще изпие ли водата ни? Да, не количествата са огромни, съгласен съм, примерно за ползването на охлаждане, ама всъщност ако се погледнеш, направо според... Сега не съм сигурен, защото не е пред мен компютъра. Ако бяхме като при Джо Роган, там има един пич, който постоянно проверява факти, докато си говорят гостите. Ама, примерно, текстилната индустрия мисля, че харчи в пъти повече, нали, в световен мащаб, харчи в пъти повече вода, за да направи тук някакви тенисчици неща на хората, отколкото AI, нали. Тъй, че да, не е много, не знам кое е по-ефикасно като хабене на ресурси. Според вас, каква е разликата между възрастните, младите и тяхното възприемане на изкуствените? Възрастните и младите по тяхното... виж сега. По тази тема, да, важи... Принципно, ако възрастните не се плашат толкова много от технологиите, според мене ще са много по-добре с изкуствения интелект, отколкото младите. Защото нещо, което според мен е важно за AI, и вие ще го научавате още повече, просто защото сте ученици, нали, че примерно има много ефикасни начини да работи с AI, но това е само ако си запознат с контекста. Нали, примерно на нещо, което говориш. Примерно, ако нещо не знаеш за не знам, темата, която питаш той няма да ти помогне чак толкова добре. Не мога да дадеш правилния промпт. Да, защото не мога да дадеш правилния промпт. И нали, той е малко като това с халюцинациите. Нали, ти като не знаеш правилно как да... Аз примерно винаги имам един пример, който обичам да разказвам на всички, защото все пак не мога да знам всичко в IT сферата. Специално там за поддръжка на машини, примерно сървъри и така нататък. И винаги звъня един приятел и му обяснявам, не съм сигурен как да се задам въпроса в Google и затова звъня на тебе да ми обясниш. На абсолютно същото нещо. В смисъл, ако можеш, възрастите имат възможността, защото имат много знания да работят добре с AI, но тях ги е страх.
Докато по-младите, нали, те са по-нахъсани, ама, примерно, да речем, напиши ми тук домашното, нали, за такива по-прости, така да се каже, задачи му дават на него, а всъщност AI може да повдигне планината, нали? Да. Така да се каже, нали? Това отговаря на следващия въпрос. Кое? Това отговаря на следващия въпрос, че